от това, което се случи. Той те намери такъв такъв и навърна не е нищо да се препоръчаш. А ти лично да се препоръчаш пред него. Бог те обикна такъв си. Той те намери такъв си. Независимо. Това е Божията благодат. Той спасява човечки поради това, че ни гледаме към Него Исус Христос. Да благодарим нашите приятели, нашите брати и сестри, които са помогнали това са хората, които от старото поколение, хора, които загубват, младежи. Станете не вие сам да на вас младите. Вие хвалите Бога, наслаждавате се, опишете Бога, а те слугуват тук. Сервират. Това е да сервираш. Имате какво да се учите. Айде да всички да потягаме ръце към тези хора да ги получаваме. Машини ги получаваме, нека твоята любов, твоята радост. Твоята благодат да се умножава в живота им, да дойде сила Божия, сила от тебе, че Святия ти дух да разпала огънят в всяките си сърца, всяките си домове Божия, изобилието, което е в Христос, да дойде и да слави всяка тяхна линия, Бог на Исус. Давам сега научи да поздрави църквата с една песен. Една наистина Айчета. Добре. Calma, eu